става. Виждам. Тук съм. Сега. Искам Хасан да оставя така, за да му взема гръб. Окей? Не пускам този гриб. Просто го натягам. Окей? От корема към ребра. И сега съм готов да взема гръб. Как вземаме гръб от тази ситуация? Искам да кача коляното на таза и по този начин долният крак става лек, идвам и закачавам. Ето това. Сега, фащам коляното и започвам да го натягам. Окей? Okay.